Може ли да направиш макарони с доматен сок и пармезан? Мога! Айде с мен! Първо ще нарежа на дребно един обелен и измит морков и половин глава лук с ето този урец, който много бързо зеленчуците стават на дребно. След това с помощта на шпатулката ще изсипя зеленчуците в малка тенджерка, в която с малко вода и сол ще задуша моркова и лука. Когато омекнат достатъчно, ще добавя и доматения сок и оставам да си къкрат още малко на котлона. Точно толкова време, за колкото ще ми е необходимо да сваря и макароните. За около 7-8 минути, така пишеше на опаковката на пастата. Гледам да се съобразявам с това, което е написано там. Когато макароните са ми готови, отседих ги, добавих готовия доматен сос и поръсих с пармезан. Благодаря много за тази идея. Пастата се получи наистина